Winner of the first three is Ruslan Anikin from Ukraine. 두 번째 대회입니다. 안프라니까 Дръж страни, дръж там се. Дръж, не мърдай. Дръж. Сега ще кажа. Давай, да се дръж. Имаш ги. Златко, имаш 3 точки, върху. Дръж страни. Дръж там. Гол, имаш 3 точки. Водиш. 장주의 합의 Поправи триангл! Поправи триангл! То! То, Сале! Остана!